Привет! В това видео ще дам отговор на най-често задаваните ми въпроси, а именно колко струва, как я зареждаш и колко минаваш с една батерия. Първоначално имах идея за клип, в който да говоря за партидите на тока, да говоря за зарядните станции и за цени. Но често ме спират хора, които ме задават въпроси и виждам, че нещата, които ги интересуват, са доста по-базови. И съответно моите отговори трябва да бъдат на разбираем език. Точно и това ще се опитам да предам чрез това видео. Най-базовите неща, кратичко, точно и ясно. Колко струва? Искам да започна с това, че ако карате по 6-7, дори 10 000 км на година, не мисля, че се струва да имате електрически автомобил. Другото основно важно нещо е да имате възможността да се зареждате в къщи. Ако разчитате на обществените зарядни станции, ще ви излезе доста скъпо и ще е може би също като да карате ДВГ. В къщи токът е около 17 стотинки за киловатт, а пък на обществените зарядни станции е средно около 80 стотинки. Сами виждате колко голяма е разликата. Моята кола е с батерия 60 кВт часа, т.е. за да я заредя вкъщи на нощната тарифа ще ми струва около 9 лева. Ако трябва да се зареждам на една от дворещите марки станции в България, ще ми е около 40 примерно. 41-2. Разликата е значителна и идеята на обществените зарядни станции е, ако пътувате някъде, да спрете, да заредите примерно за 5-10, дори 15 минути, колкото да имате, за да стигнете до дома, където тя да се зарежда през нощта и съответно на сутринта да е готова за път. Колко минаваш с една батерия и какво ще правиш, ако ти свърши тока? Първо, то е също като да ти свърши нафтата. Нали, преди да пътуваш, ще погледнеш колко имаш и ако се налага, ще заредиш. Второ, зарядната инфраструктура в България е доста добре развита. Но по същество, нали, смея да твърдя, че Тесла са с доста добра ефективност и разхода на моята кола е нисък. Най-дългият маршрут, който съм минал с една батерия, беше Пловдив, Нова Загора, Сливен, Бургас, Сливен, което са точно 400 км. Тръгнах на 100% от Пловдив и се прибрах на 9%, като да, карал съм бавно. По магистралата карах с 110 км в час, а на междуградските пътища с 90. Ако трябва да поддържам някаква нормална магистрална скорост от 140 км в час, разстоянието Сливен-София ми коства около 85% от батерията. По принцип е доста грешно така да говорим за процентите на батерията, защото всяка кола е с различен капацитет. Имам друг клип, в който сравнявам разхода на колата при различни магистрални скорости, така че може и него да погледнете. Как я зареждаш и колко време отнема? Сега тук ще ви покажа доста снимки, защото смятам, че е по-лесно да го разберете визуално, отколкото просто ви говоря с някакви сухи термини и с числа. Ето това е стандартен контакт, наречен Шоко. Това тук до него е индустриален купунг. Максималната мощност на Шокото е около 3 кВт за час, а на индустриалния купунг е около 7 кВт за час. Знаейки колко киловата е капацитета на батерията, сами може да сметнете за колко време тя ще се зареди. За да зареждате, ви е необходимо подобно зарядно. Използвам конкретно тази снимка, просто защото моето е такова, но има различни марки на различни цени. Аз съм си направил индустриални купунги, купил съм си ето този преходник и 60 кВт ми батерия се зарежда за около 7-8 часа. Дали зависи колко е била изтощена.
Ето това пък е една обществена зарядна станция, която е с мощност от 150 кВт. Може да сметнете дадена батерия за колко време ще се зареди на тази станция. Темата за зареждането на електрически автомобил е доста обширна. Зависи каква ви е партидата. Зависи дали е монофазна или трифазна. Зависи зарядното дали е AC или DC. Зависи каква е кривата на зареждане на вашия автомобил. Зависи каква е максималната му мощност. Много са нещата. Не са сложни, просто са много. Но, както казах и в началото, няма да навлизам в подробности, няма да ви затормозявам. Най-основните неща. Ако имате някакви въпроси или нещо ви е интересно, ето тук може да ми пишете. И чао!